Как сме, Ицко? Добре, Любчо. Изтеглил съм ти едно реплейче тук с Идра и Селект да гледаме. Твой любимец Идра. Зависи от коя дата е. Какво викаш? Викам от коя дата е този реплей. Скоро беше в този сайта за реплеите, един от най-първите. Като дадеш на Идра. Скоро ще значи след версията с бъфнатия зерк. 100% да, но е преди едно и две версии. Това с Идра от тогава не съм го виждал да губи. Той е преди само с кимтеше, че зерга бил. Ние всичките фенове Against Идра искаме да загуби. Да, тия, които ни гледат да знаят, че много не го харесвам Идра с Ицо. Единствен човек, който го би наскоро беше Морал, а той беше пребит от нашия човек. Ясен. Не, Ясен, не Ясен, Ясен. Ясен, да. Както викат американските коментатори. Ясен, here we go, Ясен! Не сме го гледали този реплей, не знаем как свършва, не знаем дали е интересен, просто искаме да кастаме някакви реплей. Много интересен това, ще свърши всеки момент. Да, много се радвам ако го изнесат Идра, разбира се. Гледаш 300 APM за Терана и 200 APM за Зерга. Да, и в момента има само дронки, които събират автоматично на екрана. Да, да само спам. И какво викаш? Day9 показал как да загряваш китката преди игра, а? Day9 показваш как да си тренираш ръцете, китките. Ама ние си знаем по друг начин, нали? Идра експандва. Селекчо, нищо не прави Селекчо. Значи, пред тия... Чище тук има, чище виждам. Пред тия реплей само мога да разбера, че един е спечелил много бързо и мисля, че е Идра. Аз се надявам да не е Идра, но все пак... Много късно е пуснал обаче спалник пул. Късно пуска спалник пул и като гледам Селект го чизва и предполагам, че ще го гледа с няколко маринки. Или е нагласено, не знам толкова късно да се виждал да пуска така спалник пул. Той си мисли вече, че е много добър, като му буфнаха Зерга. Не знам, това на турнир ли е тази игра, това реплей? Да, третия игра от някакъв турнир беше, но не обърнах внимание, просто иска да намеря игра на Идра от някъде. Защото знам, че ти любимец. Не е в негов стил толкова рано, гледай какво става. Гледай, идва тест цевета, Бункерче... Бункеръче, да. Работни, дали ще има рейдж които сега, как мислиш? Те бункерите по-бързо се строят откакто преди. Така ли е? Да. Виж това не го знам. С 5 секунди по-бързо се строят. Какво правиш? Селект с тия маринки. Така, отдали го от двете бази, което е много лошо. Минава бързи експанд на Идра. Дали ще има рейдж quit? Залагаме ли? Ще го замини Overlord-а. Куинка. Да, тук беше хитро това. Трябваше да става с куинката. Има голям рейндж куинката, ама бавно. Доста бавно като не е на куинката. Идра трябва да прибегна към роучове, иначе аз друг начин. Реплея свърши с някакво секунди. Трябва да пусне туморче, но той па няма куинка горе. Нямаше рейдж quit, не знам как така, може би се оправил този човек. Не, лично това сме го правили с бункерите много злобно. Да, не е приятно, но когато го правят на Идра ми става готино. Да. Еми това беше. Да.